Здравейте отново! Продължаваме с нашата обиколка из изложбения комплекс Палекспо в Женева, където за 82-ри път се проведе едно от 5 най-големи автомобилни шоута в света. Three, two, one. Голямата премиера на Рено бе маникът електромобил Zoe. Цената му в Европа ще е около 15 000 евро, което го превръща в най-евтиното зелено возило, ако не броим велосипедите. Тази сума обаче е след данъчни облекчения, каквито вече са въведени в повечето страни от Евросъюза. В България няма такива. Освен с компактните си размери и модерен външен дизайн, Zoe изпъква и с голям пробег с едно зареждане в контакта, около 200 км при температури над 0 градуса по Целзий. Електромоторът задвижва предните колела и има мощност от 89 коня, а возилото не е и толкова малко. Дължината му е 4,08 метра, а междуосието 2,58, което отваря доста прилично пространство в интериора. Гамата на Dacia, румънското подразделение на Рено, продължава умело да се развива със семейния автомобил Logi. Той се предлага с 5 и 7 места. В този напълно нов ван са направени и две важни крачки. Той е по-сигурен и по-комфортен, което личи и от материалите в салона му. Във френска Швейцария марките от страната на Наполеон винаги са се чувствали като завоеватели и победители. Не може да е друго, когато аристократичният Citroën извади модел като компактен съдеход C4 Aircross. По-точно е да се каже, че иде реч за кросовър. Петместният новак ще стъпи на пазарите през есента. Това е семейен автомобил със спортна визия благодарение на 18-соловите джанти, а панорамният покрив придава уют и чувство за пространство за пасажирите.
Въпреки че дебютира за първи път в Шанхай преди близо година, Citroen DS5 заемаше една от централните роли на щанда на марката. Причината е, че все още му предстои да пробва някои основни пазари, като швейцарския и британския. Няма как да не се спреш пред такъв автомобил. Той се отличава от всички останали. Кросоверът, луксозна кръстоска между лимузина и комби, носи чертите на най-смелите концепции на Citroen от близкото минало. Всичко в него е по последна мода, включително сигурността. Citroen не забравя страхотната си традиция и доминация в ралитата с концепцията DS4 Racing. Този расов прототип стоеше край бегачката на Себастиан Льоп. Ще излезе вероятно до година, за да конкурира Ford Focus ST и Renault Sport Megane. По-различен бе фокусът на Peugeot. Лъвската марка продължава да развива гамата на основния си модел 208. На дневен ред сега е концепцията GTI, която ни връща към една вълнуваща класика от миналото в лицето на 205 GTI. Това е тривратка, базирана на новия 208 с доста спортни елементи. Съвсем друго нещо е 208 XI, който представлява луксозно изпълнение на маника за хора, които не се задоволяват с ежедневните коли. Босът на Фиат, Серджо Маркионе, обеща в Женева италианският гигант да прави само малки и компактни автомобили. Като потвърждение станахме свидетели на първите метри на 500 Neo, по-дълга и като цяло по-обемна версия на класиката 500. Той е 5-местен и на всички мерки по-голям от своя първообраз. Очакваме го след около година с двигателна гама, която включва 2 бензинови мотора и 1 дизел. На щанда на Honda впечатление направиха 2 спортни прототипа. Нищо, че автомобилният свят вече ги видя в Париж, Токио и Детройт. Няма как да не ти подскочи сърцето пред спортната NS X. Както може да се предположи, това е електромобил. Въпреки това, феновете на Honda очакват с нетърпение реализацията му. По-близо до тях обаче сега е CR-V Concept. Добавката е почти излишна, защото компактният съдеход е близо до конвейера. Вече го представиха в САЩ, а за Европа не се знае почти нищо по спецификациите му. За сега е ясно, че новото поколение ще се прави с Уиндън, Великобритания, и ще е екипирано с широко рекламирания икономичен 1,6 литров дизел с 118 конски сили. А-клас бе не само сред най-бляскавите, а и най-чакани дебюти в Женева тази година. До последно не бе ясно дали возилото ще види бял свят край езерото Леман или в Шанхай по-късно тази пролет. Колата първо бе показана пред отбрана публика вечерта преди първия ден за медии. Както се очакваше и напълно в духа на представената преди година студия, А-класата няма нищо общо със своята предшественица не само като техника, а също като концепция и визия. Новият модел е много по-спортен и ориентиран към младежка публика. Хубавото е, че е запазил излъчването на концепт А. Интериорът му пък е в духа на съвременните технологии. Все едно, че попадаш в iPad или iPhone кокпит. Возилото излиза с изобилие от бензинови и дизелови двигатели, като начало на гамата е агрегат с 211 коня. Другите новости от Mercedes Женева бяха новият SL63 AMG и много интересният C-клас Sport. Последният е пипнат от AMG, но минава за обикновен вариант на най-популярния Mercedes.
След като премина по червения килим, Арнолд Шварценегер разгледа новите модели коли за голф. Той се възхити от екологичните возила, представени в зеления салон, и намери за гениална идеята да се разделят колите с алтернативна енергия от останалите. Също така подчерта, че децата ни трябва да живеят в чиста среда. При Шкодата нямаше как да не забележим петвратото Citigo. И то, подобно на тривратото, се задвижва от икономичен еднолитров двигател с две възможности за максимална мощ. Volkswagen Amarok Canyon пък бе сред най-неочакваните концепции на автосалона в Женева и сред най-приятните, предназначени за любителите на екстремните спортове и силните усещания. Всъщност е транспортното средство, с което да си превозите каяка, сърфа или нещо друго за вашите силни усещания. Следват 4 малки прототипа, произлезли от най-малкия Volkswagen Up. Те са Swiss Up, Winter Up, X-Up и Cargo Up. Продължаваме на немска вълна с Opel, който изпрати повече от триумфално шоуто в Швейцария. Часове преди първия прес-ден електрическата Opel Ampera бе определена за кола на 2012 година в Европа. За първи път победителят бе обявен в Женева. А голямата премиера на Opel в началото на март се казва Мок. Не е кафе, а малък петместен градски всъдеход. Все пак името е вдъхновено от формите и размера на овалните зърна на висококачественият сорт кафе Арабик. Мок е оборудван с авангардни технологични решения за класа си, като например системи за асистенция на водача, базирани на предната камера Opel Eye, както и камера за обратно виждане. Освен това, Мок се предлага и с ергономични седалки, сертифицирани от германска организация от здравни експерти в областта на гърба. Съдеход представи Mitsubishi, но значително по-голям, новият Outlander. Той доста прилича на концепцията му първообраз от Токио миналата есен. Подсилена е конструкцията на автомобила, а материалите в салона са от по-високо качество. На разположение на шофьора има няколко екстри, касаещи не само комфорта, а и безопасността. Outlander излиза с 2-литров бензин и 2,2 литров дизел, а по-късно към тях ще се присъедини хибрид. Големите купета бяха в центъра на вниманието на щанда на BMW. Световна премиера отбеляза M6 купе, а до него бе строена концепцията 6-та серия Grand Coupe. Кабриолетът на M6 не бе в изложбения център PAL Expo, но също е готов, а въпросното Grand Coupe ще е в предродилен период за много кратко време. Очаква се до година вече да е сериен модел, който да се изправи срещу асове като Mercedes CLS и Audi S7. За тази цел возилото на практика е седан. Колкото до М6, спортният автомобил се задвижва от познатия 4,4 литров V8 бензин с две турбини и забележителна мощност от 560 конски сили. Купето излиза стандартно с цял куп системи за безопасност, които го превръщат в един от най-сигурните и добре екипирани спортни автомобили въобще. Налице са Head-Up дисплей, системата на баварците за нощно виждане с бързо и лесно разпознаване на потенциален пешеходец, аларми за напускане на лентата за движение, камера за задно виждане, информация за ограниченията на скоростта по трасето.
премине пипнатият от John Cooper Works Countryman. Тук имаме вече 215 коня от 1,6 литров турбодвигател и ускорение от 0 до 100 за скромните 7 секунди. Силното представяне на германците в Женева намери продължение при концерна Volkswagen. Почти всяка една от марките, на който предложи дебюти. Една от тях, Seat Toledo, видяхте в предишното ни предаване. Все пак най-силно блестеше Audi с новия A3. Така Женева стана арена на прекия сблъсък между компактният немски модел и Mercedes A-клас. Сблъсък, от който тепърва ще хвърчат искри по пазарите и сравнителните тестове. Изложението край езерото Леман даде живот на тривратата А3. Тя е по-лека и по-спортна от предишната, а интериорът й ще е различен за различните пазари. Колата излиза от нова платформа на гиганта Volkswagen, която в бъдеще ще избълва доста модели. Много скоро ще видим A3 с 5 врати и A3 Cabrio. За сега се разделяме с вас. Още не сме приключили от Женева. Очаквайте третото ни и коронно предаване, в което няма да говорим за икономии, а за технологии и скорости, заради които ще трябва да позатегнете коланите.